Здравейте хора, аз съм Гамбо и днес ще играем в мап как да умрем лесно 30 пъти. И аз съм на 15 ниво. А когато нещо да направя, те са пълни с вода. Като ги спия какво стане? Не са пълни с вода. О, аз умрях, хора. 16-то. О, аз съм... Защо? Кожа. И аз умирам. Не, защо? Заслушавам се. Пап Герге. О. Пап Герге, заслушавам се. Пап Герге, заслушавам се под пясъка. Пап Герге. И умрях. Лад, дука, който много бързо беше тук. Тук трябва да се правя май пожен. Да, трябва да се правя пожен. Че да ги напълни вода, малко по... Сега. Какво беше то? Малко се правя П. И тук съм. Сега. Опа. Сега първо. Сложим бутса. Чак падили. Блестящо. Аре. После това. Липчер. Обърви да умирам. О, вижте, вземи едно бутче. О, останаха. Я да им сега тук да какво стане. И сега бягаме. Бягаме. Ще ви кажа, че мапа ще бъде и тук в описанието. Ето ги, да ползвам ги. Сега почвам другите неща. Давайте, ползвам неща. Давайте. Може едно. Още една почвам да ми трябва. Моля ви се. Искам да я плясна. Да я плясна в земята. И после слагам на това нещо. Ферментирало около Адама. Около това я твърда. И сега следващото. И сега това. И съм готов да умирам. Хайде, исках да ги направите такива, така че ги блъсна в земята. Садах такива да знам. Аз по-добре да бях умрял вода. Пия вода, ще Ето ги. Ето така са правили похуй. И умрях. Къп, какво това е? Значи, арде. Скачам. Какво се става? Искам да умра. Еми.
Жалко. Аз сега как да умра? Ще се кача. Чакайте малко хора. Малко страх липа. Тук съм. Гледам как падна в планта, не знам това да направя. Трябва да търся някакъв начин да обръм. О, тук хода. Падна. Имало начин. Имало ще е тук. О, 20 ниво. Сега това да прави. Готово. Минал. О, супер. Това съм много. Давай, нататък. Нататъка. Много тъпо. Просейте. Пробей просе. Нататъка. Ти е умно. Ой, много знам. Да откъде всякъде направи. Тук ще изляза сега. Окей. Удайся. Едно пръс. Тези бъцме. Чезвайте. Давай, ба. Продължавай. Айде да скачаме. Уи! Падай по-бързо от мене. О, ес. О, 22 ниво. Какво се прави това? Лава джъмп. Как аз не мога да скачам? Спаун хора. Аре. Айде да скачам. И било лесно. 23. Супер. Колко е това? Даже и не го видя. Гускам се. Буснах се в кактуса. Аутокил. Много бърз кил направи. Добре. Дай запалка. Ето, казвам, давай, дай запалка. Давай. И сега да видим дали ще обрах хора. Умрях. 28 ниво хора. Атак. Се сбия само с един. Аре, едно в едно да се пускаме. Аре, Ади, ще го убия. Не ме пипай повече. Едно в едно. Две в едно. Аре. Цигали. Бягайте. Не. Чезвайте. Не. Трузе. Едното умря. 3 в едно. Така ще ме убия. Илачи ми, бе. Илачи ми ще ме направя. Ти май ще ме направя да се здърма. Бягайте. Сега ако ги убия направо, не знам. Не. Убиха ме. Три срещу. Копи of level. Това беше най-мислен левел. Как ме смачка. Аз само едно да ударя и то другите са ме убили. Вие какво са хора.
Вече не знам къде съм набирал. Давайте хора. Махайте се, махайте се. Деца, само един да ударя с 1000 скатъл. Дам! Ще ги набия. Някой ден. 30 ниво. Най-яко. От светканите се трябва да умра. Ейца само. И защо как да е светканите? Кого е да... Не знам кой е. И така хора, това беше от мен. Аз бях Яндо. Какво? Аз съм тук ме направил на геймът. И така, аз бях Яндо и днес играх в мап, наречен как да умреш 30 пъти лесно. И до следващия път. Бай!